Здравейте, скъпи бета зрители! Това е Member of the Week рубриката за нашия блог. Тук сме в дамския колектив на Dental Tribune, в един от тимрумовете на Beta House, с Уляна, основател и ръководител на колектива. Уляна, какво е Dental Tribune? С какво се занимавате и как един такъв, да речем, конвенционален бизнес пасва в Beta House? Ами той не е конвенционален. Само така звучи. Ние правим интересни неща. Dental Tribune е малко издателство, което в резултат на своята тиха дейност тук в Beta House на практика излъчва 2 списания, един вестник, едно мащабно мероприятие, каквото е един конкурс, който награждава зъболекарите на България. Като цяло всичко, което правим, касае българските зъболекари и пациентите им, разбира се, защото и за тях имаме един интересен проект. И всичко, което измисляме, е свързано с денталната индустрия, с денталния бизнес и въобще с всичко дентално. И затова решихме фирмата, наименованието и да е Dental Tribune. Всъщност Dental Tribune е чужд бранд, но българската фирма носи това име. А как се решихте да дойдете в Beta House? Наистина, вместо да отидете в някой апартамент в центъра и да си го направите там на редакция? Най-интересното е, че точно преди да решим да дойдем в Beta House, гледахме един апартамент в центъра на Витошка с Тони, двете бяхме. Ето я, там. И точно след огледа на Витошка, май тогава отидохме в Плюс това да се видим с двамата сашовци. Май след огледа беше. Да, тогава. Аз предишната вечер бях чела в едно списание за Бета. Тогава все още не беше любима тема на българската журналистика споделеното пространство. И за мен беше нова концепция, ужасно много ми хареса, защото сякаш някой ми беше прочел мислите за това, което трябва за мен и хората, с които работя, целият ни екип. И всъщност решихме след една кратка среща с готините сашовци, които просто видях духа, който, нали, целият аурата, която имат и взех решение категорично, че това са хора, които ще направят нещо много готино. И буквално подписах договор на зелено, нали. Отивах, казах, ние сме вътре, имаше 2 месеца докато отвори Бета. И страшно много се кефя, значи държа да кажа Сашко, Геле, Ели, Иринка, всички много се кефиме, че сме тук, защото сме си като дома си. Добре, как ви повлия Beta House? Отворихме се повече, значи ние сме готини хора, обаче като нямаш себеподобни, нали, като цяло, ако си в вълча среда, повече приличаш на вълците, ако си сред свои, повече приличаш на своите. Ако си сред негативни, ставаш негативен, нали? Хора сме. Тук аз усещам промяна в себе си, категорично. Виждам, че и момичетата много се кефят и дори Ива, която е така... Тя е единственият зъболекар в нашия екип. Тя е също много променена и много усмихната и въобще има промяна. Тони, ти какво мислиш? Мисля, че... Не знам, Ива не съм я виждала в друга среда, но нищо се кефи. Аз лично се чувствам добре тук. Тук съм много спокойна, иначе яхвам метлата много бързо. Друга среда. Добре, и още един въпрос последен, отправен към всички вас дами. В този Team Room сте един категоричен дамски колектив. Има ли много coworkери, които идват да ви досаждат и по какъв начин се справяте с тях, ако има такива, разбира се? Ами честно казано, аз не смятам, че има досадници. Напротив, даже имаме супер яки резултати от това, че сме част от това пространство. Да, има мъже, които постоянно идват и правим нещо заедно. Тоест, правим спрямо статия за финансите в денталната медицина съвместно с Панайот и Велислав. Сега предстои да правим поредица от статии по темата. Когато имам някакъв проблем с компютъра или с телефона, Мартин веднага е на линия. Въобще идеята реално мога да усетя аз и смятам, че другите биха се съгласили с мен, че има реален
как да кажа, реално се случва това, което пишат по книгите за Coworking Space. Реално ти имаш решение на всичките си въпроси. И шерваш една среда с хора, които... Закачките, той питаше за А за закачките аз не мога да кажа, защото тук има по-закачливи. Има, ти се закачаш със съседната стая. То е преди Бета Хаус. Това не можеш да кажеш. Само да вметнем, витателя на съседната стая е сподвижника в живота на Оляна. Нямаше нужда сега. А да се надявам, между другото, като каза за книги, да има все повече книги за коуъркинга, а на вас, скъпи бета зрители, до следващата седмица.